Задържаха огромно количество хероин, пристигнал у нас през пристанище Варна. Всичко за мащабната операция след секунди в новините. Столичната община откри нарушение на 5 преместваеми обекта след смъртта на 16-годишното момче в неделя от токов удар. Проверки на автомагистрала Тракия след сигнали за нередности. Качествен ли е ремонтът в отсечката между Чирпан и Стара Загора? Факт е, че това, което в момента виждаме, е да се влагат едни от най-съвременните материали, които се използват в цяла Европа. Контузия спря победния път на Григор Димитров. Българинът приключи участието си на открито първенство по тенис на Австралия след загуба от Аслан Карацев. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Огромно количество наркотици бяха задържани във Варна при съвместна акция на прокуратурата, ГДБОП и Агенция Митници. Става въпрос за близо 400 кг хероин на стойност 32 милиона лева. С още подробности за акцията на пряката ни линия е Силвия Русанова. Добър ден! Добър ден. Това, което можем да кажем е, че този случай е безпрецедентен. От агенция Митници Варна съобщиха, че за първи път задържат наркотици по море. Това се го обясняват заради пандемията и затварянето на пътища. Всъщност, пратката с наркотици е изпратена от Иран. Тя е била предназначена за шуменска фирма, която не развивала дейност. Всъщност, как става залавянето, задържането на тези наркотици? Това, което прави впечатление на митническите служители, е, че на кораба има пратка, батумни рула, като голяма част от тях се отличавали по цвят и големина. Те са проверили пратката на рентген, също така участвало и митническо куче и така разбират, че в тези батумни рула има тайници, а в тези тайници има кафяво прахообразно вещество. Доказано е, че това е хероин, но в момента се прави химичен анализ, за да се установи каква е концентрацията на хероина, тъй като от това зависи и каква е неговата цена. Сега цената на тази пратка се възлиза на между 26 милиона и 36 милиона лева. Всъщност на пазара тази цена е двойна и дори тройна. Нека да чуем какво каза апелативния прокурор Владимир Чавдаров. Предмет на контрабандата е хероин с общо тегло 401 кг, 468 грама. Предвиденото наказание за това престъпление е лишаване от свобода от 10 до 15 години и глоба от 100 до 200 хиляди лева. На 7 февруари 2021 година в пристанище Варна Запад е пристигнал контейнеровоз от пристанище Дубай, Обединените арабски емирства. На него са се намирали 4 броя контейнери, транспортиращи всеки по 400 рула покривни платна с подложка. Иначе казано битумни ролки. Това, което можем да кажем, е, че са задържани собственика на шуменската фирма, където е трябвало да бъде получена пратката. Той е на 35 години. Задържан е и митнически служител на 45 години от Търговище, който, както казах, от митница Варна, нелогично се интересувал от тази пратка. Всъщност продължава разследването на този случай, тъй като този наркотик не е предназначен само за българския пазар, но и за навън. Благодаря ти, Силвия Русанова, за огромното количество наркотици, които бяха задържани в Варна. След фаталния инцидент в неделя, столичната община откри нарушение на 5 преместваеми обекта. Два от тях са на терена на болница Свети Иван Рилски и 3 на тротуара пред болницата. Сега включваме с подробностите от там Цанка Николова. Добър ден!
Добър ден. От информация на Столичната община става ясно, че през 2016 година за павилионите в двора на болницата са сключени договори от ръководството на лечебното заведение. Не са установени обаче документи за поставянето и въвеждането им в експлоатация. През 2018 година е направена констатация от тогавашния кмет на район Триадица и Столичната община започва процедура по премахването им като незаконни. Районната администрация я връща за отстраняване на пропуски, където не е завършена. За начина на захранване на двата обекта с електричество липсват проекти и разрешения. От общината посочват, че обектите са изцяло незаконни. Относно другите два обекта от Столичната община обясниха, че те са поставени след процедури, проведени от район Триадица, и при трите са открити нарушения в разрешенията за поставяне, издадени от района в несъответствие с одобрените схеми. От общината допълват, че към разрешенията за поставяне от районната администрация не са одобрени проекти за електрозахранване на обектите. Проверката ще продължи и днес, а кой ще понесе отговорността за инцидента, предстои да разберем. Благодаря ти, Цанка Николова, с повече подробности след фаталния инцидент от неделя, когато загина 16-годишно момче. След трагедията в София, сигнал към БНТ за опасно място, през което преминава необезопасен електрически кабел в района на Килифарево. Мирела Дончева, включваме сега на живо с повече подробности от там. Здравей, Мирела. Добър ден. Аз се намирам в началото на прохода на Републиката в района, който преминава покрай град Килифарево. Знаете, проходът Хаимбоас е най-пряката връзка между Северна и Южна България и тук ежедневно минават стотици камиони, автомобили, автобуси. Мястото, на което се намирам аз в момента, е един от тир паркингите в началото на прохода, на който пък ежедневно спират десетки шофьори. Поводът за този сигнал наистина стана ужасяващата трагедия в София, а собственикът на този тир паркинг ни потърси, за да ни разкаже, че в този водосток, в тази канавка, която операторът сега ще ви покаже, е положен електрически кабел, който преминава от трафопоста, който се намира няколко метра по-нататък, през имота му, през канавката, до съседното заведение. Той го е открил преди около 3 години и от тогава до сега многократно е подавал сигнали до отговорните институции. Оказва се обаче от енергоразпределителното дружество са му обяснили, че този кабел е довеждащ. Вижте още какво разказа той пред камерата ни. Росен Папазов е собственик на тир паркинг. Разказва, че през имота му преминава електрически кабел. Разбрал за това случайно и от тогава е сериозно притеснен. 380 волта ток. Трифазен е кабела. Голям. За мен се... Лично аз не знам кога са го прекарали. Преди 3 години някъде започнах да чистя канавката, защото беше пълна. И водата приливаше. И тогава се излезе този кабел. Значи това е трафа от таблото, минава през моето място, минава към канавката и стига до тук, който минава в вода, в водостока. И без мое съгласие е прекаран. Не съм дал съгласие да бъде прекаран там кабела. Мъжът неколкократно е сигнализирал институциите и енергоразпределителното дружество за проблема. Имам отговори, че тяхно задължение е до електромер. Този кабел е вторичен, който не ги касае. Затова собственикът твърди, че проблемът трябва да се реши час по-скоро, защото всеки ден на паркинга му спират и вървят стотици камиони и коли. Ако мине един камион да го натисне или една лека кола, и веднага ще гръмне кабела. И ще офъзи някъде, но който е наблизо, ще го удари ток. Семейството на Росен Папазов са изплашени още повече след трагедията в София. Към този момент, след сигнала на собственика на тир паркинга,
Тук на място пристигнаха кметът на град Килифарево и директорът на областното пътно управление в Велико Търново. Разговаряхме с тях буквално няколко минути по-рано. Вижте какво обясниха те за проблема. Също в срока на законовия срок, който имаме да свършим работа по жалбата, ще бъде взето отношение. Изчаквам становището на моите специалисти, техниците от кметството. Ще консултирам всичко, което трябва да се свърши с общината и мисля, че трябва да се свърши необходимото. Е забелязано едно кабелно трасе, което е незаконно, защото се намира в обхвата в сервитута на пътя. Преминава по-скоро през сервитута на пътя и съответно на собственика, който е свързан към това кабелно трасе, са направени предписания, уведомителни писма нееднократно. Ние продължаваме да следим този случай и това как ще бъде обезопасен и премахнат този кабел. Благодаря ти, Мирела Дончева, за опасния кабел в района на Килифарево. Европейският център по транспортни политики извърши днес инспекция на участъка от автомагистрала Траки, който се ремонтира в момента. Това е между Чирпан и Стара Загора и е с дължина близо 17 км. Повод за проверката днес са десетки сигнали от организации и граждани, че ремонтът на 17-километровата отсечка се извършва некачествено. Експертите преминаха по трасето, за да се запознаят с ремонтните дейности. Видяхме един път в много лошо състояние, което просто се заздравява, укрепва и възстановява. Факт е, че това, което в момента виждаме, е да се влагат едни от най-съвременните материали, които се използват в цяла Европа. Ремонтните работи включват машинно подравняване на банкети, дълбоко фрезоване на съществуваща настилка, студено рециклиране, ремонтно-възстановителни дейности на съоръжения, бетонови работи, полагане на геомрежа, обработка на пукнатини, полагане на неплътен и плътен асфалтобетон. Може да видите резултата от рециклирането, от технологията, която ние прилагаме тук. Виждате, това не е замръзнало, това е самата основа, стабилна, върху която ще бъдат изградени асфалтовите пластове. Така че тая технология осигурява здравината и носимостта на пътното тяло. Студеното време няма да повлияе върху срока за ремонта на автобана. Към момента все още имаме толеранс от предвидения срок в линейния график, тъй като ние знаехме за това застудяване. Ремонта на 17-километровия участък трябва да приключи до 25 март. ДПС се регистрира за предстоящите парламентарни избори с очакване да постигнат добър резултат. Лидерът Мустафа Карадайъ определи тези избори като най-важните след 1989 година насам. Според ДПС тези избори ще определят посоката за развитие на България и това доколко ускорено и догонващо ще се развива страната. Движението смята, че за да се развива страната, задължителна предпоставка е възстановяването на нормалността в политиката, както и авторитета на органите и институциите в държавата. Лидерът посочи, че потенциален партньор на движението може да бъде който споделя тези идеи и европейските приоритети. Последните 4-5 години непрекъснато повтаряме нашите приоритети и сме призовавали всички отговорни политически сили да седнем на масата на база партийните ни приоритети, да определим приоритетите на страната. За съжаление, това не се случи, но от друга страна, за наша гордост, сега виждаме, че нашите приоритети, които ги повтаряме 4-5 години, са вече и приоритети на Европейския съюз и щем не щем, ние като част от Европейския съюз трябва да ги реализираме и в България. И към здравната тема, 1068 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 11091 теста. Положителни са 10% от направените проби, излекувани са 656 души, починали са 47. Половин България отново е в червената зона по заболеваемост от COVID-19. За изминалата седмица заразените в София област и Пловдив са се увеличили и вече са над 120 на 100 000 души. По данни на Националния център по заразни паразитни болести в София град инфектираните вече са 206, а в Кюстендил 400 на 100 000 души. 2048 са поставените ваксини. Общият им брой в страната е вече 77 000 436.
Масовата вакцинация може да започне следващия месец, това каза в сутрешния блок доктор Николай Брънзалов от Националния оперативен щаб. Организацията на процеса е един от най-трудните етапи, защото до голяма степен зависи от дисциплината на пациентите. Личните лекари казват обаче, че все още има много неизвестни, на които чакат отговори. Въпросът е, че има доста неизвестни и ние чакаме инструкции за това каква ще бъде логистиката на нещата от РЗИ. Как ще бъдат доставени ваксините, с кои ваксини ще бъдем зареждани, тъй като това са част от въпросите на нашите пациенти. Да ни се даде отговор конкретно на няколко въпроса, защото вече много милиони хора са ваксинирани в света. Не е като да няма никаква информация. А към нас въпросите от тези пациенти, които имат съпътстващи заболявания, са много големи. Бургас продължава да е в червената зона по разпространение на COVID-19, а жителите на Ахтопол са изправени пред сериозен проблем с липсата на лекар в града на фона на нарастването на новозаразените в областта. С повече подробности сега включваме Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! Само преди минути приключи заседанието на областният противоепидемичен щаб тук в Бургас. Здравните власти бяха единодушни, че на този етап затягане на мерките няма да има. От щаба признават, че през последните седмици има нарастване на новозаразените, но той е плавен. За последните 14 дни са регистрирани 236 души на 100 000. Към момента в болница са настанени с COVID-19 общо 177 души. Добрата новина е, че в сравнение с октомври и ноември, когато беше пикът на заразата, симптомите на хоспитализираните в момента са по-леки. На този етап в Бургас има разкрити общо 260 легла в COVID-отделенията, като от тях има 87 свободни. На този фон с нарастването на новозаразените, жителите на Ахтопол са изправени пред сериозен проблем с липсата на медицинско лице в града, след като се пенсионира единственият общо практикуващ лекар. Там ето повече. Наистина няма как, защото личният лекар трябва да ми предпише дали мога или не мога. Аз съм с онкозаболяване и съответно съм от рисковата група, която... Ние самите болни не знаем дали можем да се вакцинираме. Личният лекар трябва да ми назначи изследвания, и който липсва. Такъв липсва тук. Задвижена е процедура за прекратяване на правата на лекаря, но това отнема някакво технологично време, което се случва, което е до края на месеца реално. След което веднага ще се задвижи процедура по обявяване на свободно работно място за общо практикуващ лекар. Но до тогава просто чакаме да приключи едната процедура. От света. Британският премиер призова за глобален договор в борбата срещу COVID-19. Борис Джонсън настоява за пълна прозрачност в действията на държавите по отношение на пандемията. Освен обмен на информация между държавите, британският премиер предлага да се въведе и система за ранно предупреждение за опасност от епидемии. Предложението ще бъде обсъдено на започващата в петък онлайн среща на върха на G7. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел вече приветства в Твитър инициативата на Джонсън. Темата Навални отново е водеща днес в Русия. Съд в Москва заседава по делото за клевета, заведено срещу опозиционния лидер. През лятото телевизия Russian Today излъчи агитационен видеоклип в подкрепа на президентските поправки в Конституцията. Тогава Алексей Навални нарече участниците в клипа, сред които и 94-годишният военен ветеран, позор за страната. Прокурорът поиска Навални да бъде глобен 950 000 рубли. В началото на месеца опозиционният лидер беше осъден на 2 години и 8 месеца ефективно за многократни нарушения на изпитателния срок на присъдата му от 2014 година. А в Американския конгрес независима комисия ще разследва штурма срещу Капитолия. Това обяви в писмо до съпартийците си председателят на демократите в Камерата на представителите Нанси Пелоси. Преди два дни бившият американски президент Доналд Тръмп беше оправдан по обвинение в подстрекателство към бунт на втория процес по импийчмент срещу него.
Откакто се отегли от Белия дом, Тръмп се е отдал на игра на голф във Флорида. Той беше заснет от как поздравява от автомобила си свои привърженици. И отново у нас 24 часа продължава обилния снеговалеж на прохода Шипка. Пътноподдържащата фирма почиства и опесъчава пътното платно. Има ли опасност да бъде затворен прохода, ще разберем сега от Десислава Петкова. Здравейте от връх Шипка. Към момента няма опасност да бъде затворен прохода, но ситуацията е много динамична и не можем да кажем след час или два какво ще се случи. Както казахте, от снощи не е преставало да вали снега. Шест машини на пътно поддържащата фирма почистват. Само от снощи от 0 часа до момента 15 см е новообразувалата се покривка на пътното платно. Има готовност, ако е необходимо, да се включа още снегоподдържащата техника. От град Шипка до връх Шипка пътното платно е почистено и опесъчено и е обработено с химически препарати против замръзване, но тук температурата е много ниска. В момента тя е минус 10 градуса. Проблеми има от връх Шипка към Габрово с прохода. Шофьори, които идваха оттам, споделиха, че има участъци, където буквално не може да се премине, защото под снежната настилка се е образувал плътен слой лед и е много заледено. Това, което успяхме да разберем, че е замръзнал пясъка в машините, които го разпръскват, но и към момента там работят машини. Разбира се, както казах, има проблеми с опесъчаването. Затова от пътна полиция призовават шофьорите да бъдат особено внимателни при преминаването на прохода. Десислава Петкова за сложната ситуация на прохода Шипка. А още за времето ще заберем сега от Владимир Ковачев. Здравей! Здравей, Румене. Да, много студено беше и тази сутрин. Оправдаха се предупрежденията за райони с температури около и под минус 10 градуса. Най-студено беше в Кюстендил сутринта, минус 13. В София след минус 15 градуса вчера, днес е минус 7. Под нулата ще останат максималните температури и днес в много райони от страната. Области с ледено време ще има и утре. Добрата новина обаче, че ще бъдат по-малко. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето. На фона на минусовите температури у нас арктически студ скова Тексас. Президентът Джо Байден обяви извънредно положение в щата. Отменени са десетки полети. Стихията остави милиони домакинства без електричество. Съобщава се и за 4 жертви. Това не е Аляска, а Тексас. От няколко дни обаче в Далас е много по-студено, отколкото в северния град Анкарич. Температурите в Тексас варират от минус 2 до минус 22 градуса. Такъв студ там не е имало повече от 30 години. Мразовитото време остави над 4 милиона души без ток. Водата спря в 8:30, няма електричество. Ние сме от милионите хора в това положение. Заради повишеното потребление, електричеството се спира на ротационен принцип. Има опасност 8000 ваксини да се развалят. Хладилните контейнери, в които се съхраняват, са останали без захранване, след като и генератора е спрял да работи. Студът засегна и петролния сектор. В Тексас, който е най-големият производител на петрол в Съединените щати, рафинериите затвориха. В щата се произвеждат около 4 милиона и 600 барела петрол на ден. Пазарите веднага реагираха. Днес котировките скочиха. Прогнозите са, че през следващите дни ще става още по-студено. Очаква се в Тексас температурите да паднат до минус 26 градуса, което ще бъде рекорд от 120 години. Освен в Тексас, мразовитото време скова също Алабама, Оклахома, Кентъки и Мисисипи. Арктическата вълна засегна над 150 милиона души. Студеният фронт продължава на юг и вече достигна северните райони на Мексико. В Австралия не е толкова студено, но пък Григор Димитров отпадна там на откритото първенство по тенис. Подробно си ще разберем сега от Тереза Ставрева. Здравей! Здравей, Румене! За съжаление, контузия спря Григор Димитров по пътя му към полуфиналите на Australian Open. Българинът отстъпи с 1-3 пред Аслан Карацев от Русия в един изключително труден за него матч, след като сериозна травма в гърба го застигна в началото на третия сет. Но подробностите за това след минути в спортните новини. Благодаря ти. Гледайте и спортните новини с Тереза Ставрева. Веднага след прогнозата за времето. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!